Добър ден, момчета. Това е видео специално за българи. Значи, на мен трябва една помощ. Да измислим една уникална схемка за моето устройство, което пази електричеството и в смисъл можеш със своя компютър да изключваш цяла техника. Значи, да, моето видео може и към момичета, които в смисъл има хубави майстори, които добре държат правилно в ръцете. Значи, да, устройство така изглежда. Няколко години назад направил дъл така, сега да покажа подробно всичко. Къде, какво, как работи, как устроено. Значи, въобще, за какво трябва ми тая схема? Трябва за кратковременно включване. Значи, тая схема стане бъдещо полезна и за вас, и за мен. Значи, аз вече измислил, трябва да измисля малко по друг начин. Значи, тази схема с нея може примерно да включваш такива устройства. Мисъл, за едно кратко време на пускане. Така, вижте, тук е червен. Или примерно да искате аларма от кола, да включите. Ара, броти така. Или примерно да искаш да пуснеш някаква бомба с мобилен телефон, също да направиш такова кратко време на включване с такова едно парче. Значи, сега всичко покажа на вас. Така, момчета, продължаваме. Значи, тук подключи на моето устройство тая малка кутийка. От тук излиза тока и идва на там. Тази бяла майка, значи. Тук идва кабел. Значи тук е осветлението. И това колонията. Чиста колония. Значи показвам как работи това устройство. От него идва тук един бел кабел и идва към USB-то. Значи аз тук така направил. Тук да имаш един баща и тук една майка пак. Да не губиш една майка тук. Значи разбрали, да? Сега. Караме. Да. Сега, значи, работи от USB тук от 5 V. Тук аз направил има два бутона. Първия за USB, 5 V може да изключиш. Второ, принудително. Значи, може да управляваш така, да? Значи, тук. Всичко изключва, пак включвам. Значи, за какво е смисъл това устройството? За да може компютър управлява с всички колони. Значи, в начало сега показвам. Значи, в начало да работи правилно моето устройство, значи, трябва да направим такива настройки. Тук е примерно руски Windows. Значи, тук е действието при затваряне на капака. Виждате тук лаптоп. Значи, тук от батерия сложил съм сон. В смисъл спящ режим. Когато работи от батерия, в смисъл без захранване. Като стане компютъра в спящ режим, значи от тук изключва 5 V от USB-то. И моето устройство също изключва всичко, да, нали? Значи това е режим от батерия, значи от мрежата. Тук съм сложил гибернация. Той компютър изключва също като спящ режим, само всичко, цяла информация записва на хард диск. И смисъл с включение захранването също изключва тук 5 V. Защото ако тук също сложиш сен, той изключва пак в спящ режим. Ама тук остава 5 V. Остава, защото тук има захранване. Като тук изключиш захранване, тук в спящ режим. И тук също нямаш 5 V. Значи затова сложил тук гибернация. Значи сега показвам всичко. Затваряме компютъра. Компютър малко ми е пълен с различни боклуци, затова работи дълго. Да. Сега всичко е изключено. И компютър е изключен. Сега пак отваряме.
Сега пак нищо не работя, защото той е изключен. Трябва да включим от тук от бутона. Бутона Power. Като включили всичко, пак всичко е включено. Така. Сега Windows 8 малко зарежда, като дърта баба, майка му. Сега. Това е режим гибернация. Стане всичко дълго, защото трябва да обясня всичко на вас как работи устройството. Така, всичко работи. Значи. Сега показвам да изключим захранването. Така. Изключим захранението, той става вече на батерията. Работи. Значи. Сега, смисъл, моето изобретение работи само с един клик. Сега пак затваряме всичко. Да, всичко е изключено и работи за една секунда. Пак отваряме лаптопа. Да, само като включили, всичко вече работи. Казвам, тук значи 5 волта може да изключим, ако искаш. Втория бутон принудителния, включа всичко, може да изключиш всичко. Така, изключил. И тук има втория бутон. Тук работи принудително. И също тук на самата кутия има също едно включател. Ако искаш, може с крака включваш, ако стои отдолу. Значи, включваме. Работи. Сега продължаваме. Значи нататък. Аз вече купил от Китай такова нещо. Значи това е платката. Значи. Тук всичко изключено сега. Не работи. Сега включено. Видите, вече работи с пулта. Така, виждате. Нещо не работи както трябва. Окей. Това е защото вече съм разгледал. Той е пулта. Значи той е радиомодул, който има. Това вече тук вътре всичко. Сега продължаваме. Значи аз направил това устройство тук от USB. Да, имам и кабел. Кабел това е вече, в смисъл, предишно време, 20 век. При нас вече 21. Той кабел трябва да махнем, стане тук всичко бежично. В смисъл, сложен. Той пулт сложен тук. И махнем този кабел. И сега да покажа схема, каква е измислена. Сега дошло време до нашата схема. Обяснявам. Тук. USB 5 волта. Плюс и минус. В смисъл, това е нашия USB кабел. Докато дава плюс и минус на тая бобина. Значи, това е реле. Реле е 6 контактно. Зато не обръщате внимание. И тук още едно реле. Също с 6 контакта. Мисля, разбирате, да? Това е бобина. Това е приключване едно, а тук друго. Тук пак бобина, приключване едно и друго. Значи, тук минус и плюс 6 е 2 волта. Смисъл, това напрежение, което има тук при тези червени кабели. Смисъл, това е наш пулт. Значи, е червен кайло плюс, бял минус, тези капи. Значи, които ние сме трябва да включваме и изключваме. Сега, за мен какво трябва? За мен трябва кратковременно включване. В смисъл, като подаваме 5 волта, то прави един път така. Като изключваме 5 волта, пак прави така. Значи, аз тук вече измисля всичко сега, да постарая да обясня на вас всичко. Значи, в начало, тук имаме един конденсатор. Той е вече зареждан. Зареден. Значи, тук даваме 5 волта. В тая бобина, да, има електромагнитно поле, да. Тук този включател приключва така. Като приключва така, какво става? Тук имаме плюс. Като
той приключва тук, като плюс идва на тая бобина и минус идва на тая бобина. Значи, тук също този релес включва на няколко секунди. Включва смисъл и затваря тая мрежа. И включва наш пулт. В смисъл, този конденсатор като умира след няколко секунди, тук пак той връща в обратно положение. Значи, при нас има две стъпки. Първа стъпка включение, да, и втора стъпка отключение. Значи, ние сме сега тук като подали 5 волти, тя тук има постоянно. Мисъл, аз като показал, да, той реле включва една врига, която подава ток от конденсатор на тая бобина. И няколко секунди конденсатор работи и той реле включва тая врига, смисъл, и дава сигнал на този пулт. И пак изключва, защото конденсатор вече завършва енергия при него. Сега, в този момент, като сега тук има постоянно напрежение, това е едно реле. В смисъл, това е, тук включател също стои така. Като стои така, сега пак започваме. Значи, от тук плюс идва на този конденсатор. На този конденсатор. И от тук имаме минус, който също тук включен в даден момент, и смисъл, идва напрежение 5 волта на този конденсатор и той е вече зареден. Сега, като тук изключваме напрежение 5 волта, какво става? Той реле пак връща в изходно положение, пак пада така. Като пада така, става плюс от тук, идва пак на тая бобина, минус, значи, минус, да, минус от този конденсатор, идва така. Насам, значи на тая бобина. И пак той реле тук пак на няколко секунди, да, затваря, включва и пак дава, да, сигнал на наш пулт. Значи той конденсатор пак след няколко секунди, като пак завърша енергията, тая бобина пак, в смисъл, той реле пак изключа и върни всичко в обратно изходно положението. Сега, това беше втора стъпка, значи изключване, като тук вече махаме 5 волта. Тук реле пак връща в първо положение, както и сега, и от този конденсатор вече включва реле на няколко секунди и включва наш пулт. Така, значи продължаваме, камера пише всичко. Значи. Сега пак, значи той е наш конденсатор, който с първо път включил, да, той реле. Сега той е разреден, трябва пак да заредим. Значи, как аз измислил това? Значи, в начало приключва така, значи, вече забравил. Значи, какво става тук при нас? Значи, аз тук като започнал обяснявам на вас, намерил тук в моята схема грешка, в смисъл за стъпка, смисъл за зареждане този конденсатор. Той сега беше първа стъпка, да, тук даваме захранване, включва първо релето. От този конденсатор дава тока на този реле, той работи няколко секунди и изключва, защото тук ток свършва. Това е първа стъпка включване. Значи, втора стъпка е изключване. Тук махаме 5 волта. Реле пак връща в такова в първоначално състояние. Става втора стъпка изключване. В смисъл, ток от този конденсатор идва пак на тая бобина. И той реле пак няколко секунди включва и изключва. Сега при нас става такава проблема. Сега как пак за следващото включване тук в този конденсатор трябва пак да имаме ток, той пак да включи този релето. Значи аз вече измислил така. Тук слагаме още един допълнителен конденсатор. Тук пак имаме минус, постоянен минус от тук. Имаме постоянен минус. И имаме плюс. Тук също постоянен плюс, който имаме тук. Постоянно захранване. Това е пак релето. Релето това е общо. Става вече не 6 контактно, а 9 контактно. Значи, в начало пак, като тук даваме 5 волта, първоначално, да, даваме 5 волта, като става при нас първа стъпка, нали, от този конденсатор включва този релето. И в същото време става така. Той релето включва, значи от тук плюс идва на този конденсатор. И тук има минус. Значи той вече зарежда. Зарежда, защото сега тук имаме 5 волта постоянно постоянно захранване. И те всички три релета стоят в такова положение. Цак, цак, цак. Значи, и като я сказал, сега тук имам 5 волта постоянно. Той реле включено и той конденсатор зарежда. В смисъл от тук взема плюс и от постоянно захранване. От
тука така и взема минус. Значи, като изключим тука 5 волта, то реле пак върне в такова първоначално състояние. Като върне, значи той минус вече свързан с минус. И плюс от конденсатор идва по този кабел. Идва на този конденсатор. В смисъл, след първо изключване от тука, той конденсатор зареди този конденсатор. И като пак за първо включване тук, като пак подадим 5 волта, той конденсатор вече стане зареден при нас. И като пак тук така веригата затвори, плюс идва пак на този реле и минус, идваме и пак от тук. Тук, примерно аз сложил един диод и още някъде тук, да. Защото трябва да пак всичко да изучите, защото по някое време да не стане този реле, примерно да не работи без надобност, без потребност, да. Така, надявам се, че разбрали всичко, вярно, как ти измислил тук. Значи за нас какво трябва? Подавам 5 волта и нашото реле прави един път така, цак. Изключваме 5 волта, пак прави така, цак. И аз даже тук вече измисля, сега да мога да покажа на вас. Какво всичко стане и работи с конденсатора. Значи пак един път показвам всичко как работи. Значи... Сега, тук реле вече съм запоял даже. Окей, значи той реле от интернет модем. От стария компютър, в смисъл мрежова карта. Той реле на 5 волта работи с тук 6 контакта. Сега, тук виждате, аз вече такова направил 5 волта захранване. Сега, той конденсатор. Окей, на 10 волта и 1000 кафрада. Така, сега зареждаме. Честная, все наполовину. Конденсатор вече зареден. Сега като показал на схемата. Сега гледайте внимателно. Сега. На бобината подаваме ток от конденсатор. Така. Натяли така. Сега пак не става, защото конденсатор вече изключен. Сега можем пак да заредим. Сега пак трябва да включим. Така, виждате. Затова, като показал на вас смисъл, за мен трябва такова устройство, което при постоянно подаване тук 5 волта, като подаваш 5 волта, един път прави цак, така. Изключваш USB, тук 5 волта прави пак така, цак. Това си измисля такава схема, като показвам аз. Надявам се, че всичко вярно разбрали. Да можете да измислите нещо. Значи, такива релета има от полупроводник. Такива малки, само не знам има ли такива с 3 контакта, или като той е на 6 контакта. Има различни такива схеми, може има и при AliExpress, при китайците. Има такива готови платки, само не знам как се казва, как да работи. Значи, надявам се, че всичко правилно разбрали. Значи, под моето видео аз сложа моя линк за Facebook и за други сайтове. Може също да изпратите да направите такава една снимка за тази схема. Да имате предвид. Значи, моята целта, аз трябва, за мен трябва тази схема, в смисъл такава да бъде, стане малка платка с само транзистори и някакви други елементи. В смисъл да стане примерно нещо такова. Стане към той USB, сложим това, нещо малко такова да стане. Да работи без този кабел. Чао!